Готов ли си? Отивам от там да прехвърляме. Айде, брато! Ти си на ход. Нали се сещаш, че това е в YouTube, бе, човек? Стигай до теб! Айде, отвори! Чекай! Ето, така! Ето, така! Вързвай, вързвай! Не, бе, не, бе! Пусти го долу, аз почнах го оправим, бе! Само го пусти долу, бе! Абе, пусти го долу, че го оправим, после, бе! Дай да прехвърлиме, бе! Лекичко, как да стъпиш, къде да знам? А, по мен не ми стигат парите, забират го. Али толка? Не ги стегай толкова много. Само колко да... Снимай ме каса, че отивам напред. Абе, де, не говори, казах ти. Де не говори, бе. Не, тази... Майната му. Не трябва да теглиш това. Другото тегли. Първото. Ате това. Другото. Фани. Другото бе. Онова долу къде виси. Ате това тегли. От тази страна. От към мен и всичко ще излезне. Ате така. Сега си притърпай другото. Те са го закачали. Майната му. Стой. Напред е къде? Прибутай оня кашон напред, назад, размърдай го малко, е би го в гъза. Ето го тука. Сега, не това. Точно така, дърпай нагоре и готово. Помагач от другата страна. Па йоте, всичко е YouTube, от другата страна най-мо. По YouTube ли че го качиш това? В фейса, в YouTube, навсякъде. Верно ли? Да. Ето те. От другата страна, помагай на него. Давай му трещотки. Там отпреде. Ми проблем голем. Никой не е пипнал. Да префръга. Изпрати го това. Кое? Аз съм говорил сам с шефа, бе. Падна ли, бе? Не. Оттам е проблем нещо. Е, оттам е, отпред са трещотките, давай му ти. И не говорете глупости. Доле, Жори, доле. Ема тук си просто иня. Какво е, Жори? Просто иня, но се скъпи малко на по-лем. А не може, защото има кишотки. Добре, ай. Е, така сега не си купал отново. Какво?
Първо съм го то свиня. Абе сте, е. Така ли иначе трябва да минеш от друга страна? От тук не мога да пре... От тук не мога да прегазиш. Не, има още няколко колана, не може сега. Давай другия, Жоро. Айде, с преплъзване. С преплъзване отгоре. Още четири. Отгоре, бе, от оная страна може да се мине. Те тук, ама трябва от тази страна да се качиш. От тук, ако минеш отвънка, може от тук може да се върви. Гледай сега, те от тук те са лизни и се окачи от тук, бе, човек. Един момент, да, ама чакай да е такова. Ако искаш, претърпай. Чакай да слезне оня, стой да слезне оня, да се окачи и ще дойдем от там. Тарзан, чакай, че то не може да се мине сега. Не може да мине там. А ето това колан е необходимо, защото виж, това ще се смукне. Да ги оправим. Ако щеш, качи се. Ето, готов си. Ама от тук трябва да се качиш, да. Ей, джапанките си пусни долу, защото ще се плъзнат. Уни! Виж. Виж. Е, това желязо, прекари го желязо да държи. Виж то как иска да отиде. Зай бигония кашон. Еба, прекачи го, не закачи. Ате, не може да се закачваме, да. Просто мушти го. Ате, така и го пусти го от друга страна, пичко в мачина. Това ще издуе, после ще излезе отвън. Пускаме тук един. Жоро, ако това ви пречи, зими и предърпай са всичките, това, тая тенда я предърпай напред. Има още три отпред, бе, чакай малко. Ще предърпаме тендите на назад. И човек, стой да ти таковам. Знам, бе, брато, един момент така, да предърпам. Стой, чакай да предърпам тендата да иде отпред, назад. Сега ще направим ладно, брато, един момент. И имате тук те отпреде. Сега те си изпил веднага бирата. Искаш ли я горе? Не. Не е това? Не е това? А, всъщност точно това, точно това. Не, ба ти държи долния край, горния край, ато. Те е този край. Стой малко. Чеки, стой. Да, дръж се, опани, просто опани. А, да, готово. Те е така. Това си. Е, нормален. Има ли някой нормален? Стой, бе.
Тука защо няма колан? Е, защото... Ей, Йоско! Е, тук трябва да има един. Тук трябва да има още един колан, бе. Един сих има, бе. А? Жоро, е то отпреде. Не, то отпреде. Е, там у средата един липсва. Да, бе, сега ще го туря, бе. Втората тръпта има. Къде си ти, бе, човек? Ето го, бе, колана ви си, бе. Чеви, че не мога да видим къде си. Горе, горе. Не, то е горе, ама тук те не мога такова. А, ето го. Емо, я дръж така. Дай една синята тръщотка. Е, бе, той е готов вече, тури го тук. Дай тази тръщотка, тури го тук и почва. Дай една синята тръщотка за теб. Която ще е, бе? Дай една върху. Ти намери ли оня последния? Аха. Дали сме фанали къси, а късата клечка? А, бе, стигна, бе, какво говориш ти? Той е най-дългия колан. Стигна, бе. Стигна, стигна. Къде си? Леко, брато, че няма да мога да те фанем. Дръж се и за колоната. Леко, леко там си. Ще не е обезопасено. Да, вече мога да си карам. За пердването няма да го снимам. Да си таковато, но ковата.